Здравейте хора, аз съм Дидо и е време за следващата игра на Rusty Lake. Най-накрая излезе нова игра, която е синглплеер, нямах търпение да играя. Играта излезе вчера на 27 септември и последно време само завръщам някакви нови стари поредици, което е много яко. Така че, ако искате повече епизоди на Rusty Lake, слушайте лайк бутона, а ние ще изиграем играта както обикновено. Тази игра на Rusty Lake се нарича Underground Blossom и продължава сторито по някакъв начин, ще разберем. Нямам търпение, малко пъзели, да се затрудним мозъка. Надъхан съм, влизаме във влака. Цялата игра се развива в някакъв влак. Аре бе. Rusty Lake Presents. Underground Blossom. Имаме една, две, три, четири, пет, шест спирки. Абе, колко чаптъра са? 6 чаптъра. Добре, може би ще стане хубава поредица от тая игра. Може да не е много кратка. Искам обаче малко да намаля още звука, защото не искам да оглушея. А, така. Не, неща да куитвам, искам да продължа. А, така. Готови сме. А, пак ли бе? Кацат някакви цветенца. Като дадем на пауза и ми почва от начало играта. Така. Следахме първият чаптър. О, тази ми е позната от предните игри, са пак тези символи, пак това е арт, много готино. Добре, отваряй. Имаме лелка. Здравей, лело. Това е някакъв символ. Трябва някъде да го намерим как, кои да са цъкнатите неща. Или можем по някакви звуци. Добре, за сега няма информация. Дъщеря и Лаура. Добре. Ще го направим. Да видим дъщерята. У, тук има нещо. Кой е това? Safety pin. Безопасна игла, приятели, намерихме. Бе. А. Студено ли те? Да разрива бебето ми на хачимът. Да разрива бебето ми на хачимът. Добре. Добре. В куфара нещо. Това имаме в куфара. Пеперутка. Беберон. Клечки кибрид. Нещо друго. Ако дадем беберона на бебето. А то защо няма памперс това бебе? Може би трябва да му намеря памперс и да му го соя. Затова е безопасната игла. Добре. Какво имаме на другите места? Има кошче. Това има в коша. Ще ми дадеш ли какво има в коша? А, тук трябва да свърля сигурно мръсния памперс после. Аз да ти гледачка ли съм по дяволите? Заключено. Всичко е заключено. Това е отгоре. Пак е две лампата. Нищо добре е. Колко е часа? 12 часа е в момента. Нов влак няма ли да е? Не, замина си влака. Значи трябва да свършим всичко, тук стане 12 часа. Тук има нещо. Ключ. Как да го вземат? А, тук мога да го... А, с безопасна игла не мога да го взема, не. С това да го подпаля, не мога да стигна до ключа. Трябва по някакъв начин да го отключа. Win a trip to Rusty Lake. О, не, само не и до Rusty Lake. Окей, за сега нищо не виждам, което мога да правя. Ти какво си? Опа, памперс, видяхте ли? Не, хартия, да. Добре, значи тук с това ще срежем. И сега... Моля да взема... Ага, с това ще го избутам. Добре. Много добър в пъзелите, от колко време не бях играл пъзели. Сега 100% трябва да дадем памперса и да го завържим по този начин. Окей. Изякахме човечето, няма проблем. Изякахме човечето, сега трябва да го изфърля. Казах ви, че трябва. Уф, че смърди. Да го запалим ли? Пъй. Не знаех, че акото гори. Вече знам. Намерих някаква шпатула, скрейпър. Друго нищо, добре. За сега доста straightforward са тези пъзели. Some items you can drag. Добър ден, бабо. Бабата спи. А, трябва да намерим билета. Ще отрежа ръката, бе. А тук не мога да отключа. Една сотинка искала. Добре, Crip Station. Какво друго имаме тук? Тук може би имам с шпатулата. Охо! The future will arrive. Значи ето какво трябва да... Това дето трябва да свети така, горното трябва да свети и долу в ляло трябва да свети. Аз казах, че по някакъв начин трябва да го цъкнем това нещо. Така...
Това свети, това свети, това свети, така. Часа е 10.15. Ще ми кажа ли още нещо? Нещо не ми кажа. И още това ли беше първия стейшън? Часовника сега трябва да направя на 10.15. Не моля на заряне, по-бързо ще стане. Добре. Това беше май първия стейшън, успешно минат. Харесва ми игрицата. До сега са доста лесни пъзелите обаче. Дано да станат по-трудни. Тикет, плиз. А, стотинката. Откраднах му стотинката. Сега ще дадем стотинката на бабата и тя ще ми даде билетче. Тикет to the next station. One coin, please. Ето ти коин. Защо говори с мъжки глас бабата? There you go. Have a nice journey. Have a nice journey. А тук може да го... Таком това нещо по някакъв начин. Нямам друг ключ. За съжаление нямам друг ключ. И какво потегляме? Thank you. Have a nice journey. Have a nice journey. Отиваме на следващия стейшън. Първият стейшън го минах доста бързо, без никакви затруднения. Успяхме да се справим с наканото бебе. Нахранихме го, почистихме го, запалихме млакото и продължаваме към следващия стейшън. Винаги тая игра Ръсти Лейк е толкова странна, човек. Толкова, толкова странна. Child Lane, Chapter 2. Отваряй, отваряй вратите, искам още пъзели, жаден съм за пъзели. Утре ще има отново. Познайте коя игра. Така, а тя е пораснала вече. You have made it to this year. А, всяка спирка мина една година. Или повече години, не? Не, не, оставай. О, това са дето, фактически те са ме родили, това е майка ми. Поне аз лирически игра. Тя... She wants candy. Дъвка, моля да е скрепна тая дъвка. Отгъм. Моля да я дам сега. Старата дъвка. Кеф ме, че мога да използвам нещата, които има. Кажи ми, че мога да дам старата дъвка. Ew! Че отгъм. Това е доста гнусно. Ах, къде оти малката? Тук мога ли с това да бръкна? Не. Малката замина. Ах, има пъзели, виж ги горе. Окей. Okay. А, хубаво ли? А, трябва ми сигурно последната част, за да успея да го таковам. Що не ми дава да го местя, бе? Явно трябва да приема нещо друго. Дава ли ми да го местя? Не, може би ми трябва последните части и тогава ще мога да ги нареждам тези пъзели. Добре, видим надясно какво има. Newspaper Photo Service. Не мога да го драгна това, нищо няма. Тука. А, Holiday. From small to big. Аха, from small to big. Добре, най-малкото нещо тук е чашата. После... после е шапката. После е това. После е това. После е човека. Не, самолета. Пирамидата. Слънцето. Окей, това беше як пъзел. Хареса ме. Тук друго? Нещо не мога да направя. Имаме ключ вече. Може би с този ключ ще мога да отворя тук. Не, нещо не мога да направя за сега. Назад ако се върна. А, тук горе също има пъзели. Ама не ми дава по никакъв начин да ги пипам, само мога да ги разглеждам. Окей, продължа. А, то се усмихна! Супер страшно е! Чува как се усмихна? А, тук пак имам часовник, трябва да разберем в колко часа да го натиснем. Все още не мога. А, ето го момиченцето. А, някакъв код ми трябва. Този човек какво иска? А, иска... Аха, не ми дава да му бръкна в джоба. Мистер Ау. Не, само не е Мистер Ау. Моля му държа главата. Да му дам дъвката. Тука. Тикетс. Това е някакъв пъзел отново. Това какво е? Постер. Аха, чакайте сега. Първо, тука вече мога да отключа. Ето го телефона. И ще трябва да се обадим на някой, трябва монетка. Но преди това, може да сломим този постер и трябва да решим пъзела.
А, дъвката трябва да сложа. Хе-хе, много съм хитър. Смайл. Спарклинг айс. Ню бреслет. Ню хер. Ларч айс. Бигър смайл. Сърпрайз. Та игра винаги е супер странна. 5-3-1-1-4 да се обаля. 5-3... О, момиченцето. 5-3-1-1-4. Твет... Чакай, айде върти, бе. Що не мога да се върти, бе, човек? Що не мога... А, сигурно трябва да сложа стинката първо. Не мога да го въртя нещо това. Сигурно трябва да сложа стотинка. Ето това ще бръкна с стотинките. Дай стотинка! Чантата не мога да вземам стотинка. 5-3-1-1-4. Като натисна и мърда стотинката, да, 100% трябва стотинка. 5-3-1-1-4. Това иска вестник. Откъде да му вземем вестника? Това не ми дава да го нареждам изобщо. Не цикам, но не става. Това какво е? Iron Soul. А, тук има нещо, че. А, не, тук взехме дъвката. Хубаво да е. Тук трябва Newspaper Photo Service. Не ми дава да го правя нищо. Не цикам нагоре, надолу не става. Забих. А, това е само една стрелка. Ти да видиш, а къде ти е момиченцето? А, ето го. Може би трябва да го намеря. Къде се крие насякъде, то ще ми даде нещо. Добре, следващата фаза. Къде се крие момиченцето? Ето го. Дари ми нещо. Какво намери? Аха, почката. Благодаря ти, момиченце. Намери почката. Тя ето тука. И сега трябва да направим пъзела. Аха. Значи всяко едно нещо е на правилното място. Обаче другите неща не са на правилното място. Това е интересен пъзел. Това е дървото от тази страна. Добре, това е доста лесен и готен пъзел. Очаквах да е коренно различен. Почваме с най-очевидните неща и това е дървото. Така, от тази страна. И от тази страна. Окей, това беше много яко. Хареса ми кранк. Кранка ще е тука за това. Така, взехме вестника. Друго има ли нещо? Чичо, ето ти вестника. Ей ти вестника, чичо. Birthday message, new station, Edges Ledog, Factory Hotel. Suitcase found. Тук ще има някакъв код. А, това е същия такова. Ей, това съм го играл. Hotel Renovation. Daily News. Е, хубаво е това. А! А, трябва да ги наредя. Добре. Добре. Suitcase found. Holiday season. Те са умрели някакви. Suitcase found. Добре. New station opening. Factory opening. Hotel Renovation. Ages DOS. Birthday Massacre. Fating Lost. Holiday season. Мисля, че така. Ages Dog, Factory Opened, Hotel Suitcase Found, Birthday, Fating Lost, Holiday season. Кое не е както хората, бе? Hotel Renovations. Аха. И Fating Lost, защото няма пейтинга тук. Видяхте ли го добре? То сега ще може да се прочете нещата. Hello. Аз взех му стотинката. Добре. Защото не ми даваш преди това да му взема. 5-3-1-1-4 ли беше кода? 5-3-1-1-4. 5-3-1-1-4. Hello. Hello. Радвам се, че се обади. The mother, I will come here. Заплашка жената. Тя знае. Looking to
Of the bird. Погледни в очите на... на бухала. Ко се отвори? А, след това сега. 8827. 8827 е тук кода. Много яка игрица чат. А, не мога, трябва да е... Е, 7. Не беше 8827, е? Е, 8827, е? Фотоапарат. Какво ще правим с този фотоапарат? Камера. Няма стотинки повече. Да снимаме майката... Не, трябва да снимам малката най-вероятно. А, тя мен ще снима. Дай ми снимката да се видя. Кой стана, бе? Тя се оплаши нещо, бе. Кво се случва? Що плачеш, бе? Чакай, ти удрежа глата. Чай, че ти малко странно прозвуча. Окей. Стана тъмно. О, не! Тя трябва да дойде с мен. То се по телефона, дед ми звъня. Момичето е само със себе си вече. Трябва да я помогнем най-вероятно. Ще ти помогна, тука съм. Няма е майка. Аз съм твоята майка вече. Или баща по-точно. Друго няма ли да ми каже? А това се дигна от тук, това го взехме. Трябва другото да направим обаче. Но не знам как. Господине, помогнете ми, господине. Е, това, те билети не ги знам. А, тук има нещо сякаш. Не, няма нищо. Трябва да сложа билета и да го пусна. А, ето, чантата й. Охо, мерси, мерси, мерси. My dear friend. Не исках никога да напускам, обичам дъщеря си повече от всичко, но знам, че всеки трябва да последва своя собствен път. Моля те, дръж този часовник близко до себе си и я пази за в бъдеще. Добре. Оф, много ми се играе тази игрица. Така, сега. Това ще го разгубим. И ще намерим последното парче, което е тук. Пак ли е от този якия пъзел? Да, пак е от този якия пъзел. Добре. Значи... Това е... кораб, може би. Е, това е като... като някакви къщи ли е това е? Чай, чай, нещо не е наред. Ха, интересно. Чайте първо център да направя. Първо център да направя, защото той е явен. И по него ще мога да направя другите неща. Така... По него ще мога да направим другите неща със сигурност. Добре. Да, прав бях. Това е отражение. Това е отражение, приятели, просто. Така, това изглежда правилно. Сега нагоре нещата трябва да направя. Excuse me, това някакси не изглежда правилно. Защото не е. Е, сега е правилно. Сега е правилно. Ко става тук, бе? Не, бе, това ето така. Това не е така. Това ето така. Добре. После нагоре. Така. Някоя част не е правилна. Коя част не е правилна? Е, тази не е правилна, разбира се. И още има грешни. Коя е грешната част? Тук не изглежда. Не е правилна? Това всичко е правилно, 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 правилно.
Има нещо, което не изглежда правилно. Хм. Кое не е правилно, бе? Е, това не е правилно, бе, човек. Леле, то цялото не е правилно. Сега вече е добре. Така, това е добре. Това долу не е добре. Не, това горе. Аха! Бе! Това беше много объркващо за секунда отражението. А, така. Тук трябва да сложа другия часовник. Сега трябва да разберем колко е часа. Той е таймпис. Какво трябва да направя? Golden таймпис. Трябва да го дадем на някой... А, малкото момиченце. Какво си ти е? Рол филм. Тая снимка... Фото сервис. Put the film roll in the box. И колко страшно ми говори тос. Come back in 20 minutes. Come back in 20 minutes. 5, 10, 20. Минаха. Ай! Колко е часа? 3 часа и 5 минути. 3 часа и 5 минути трябва да сложим часа. Е, нали 3 и 5 беше? 4 и 5, бе, дедо. 4 и 5, бе, приятел. Така, сега ще дойде влака. Сега ни трябва билет най-вероятно отново. Сега ще разберем. Много интересна игрица, човек. Сторито е супер яко. Ръсти лек. Тикет, please. Пак тикет, please. Знати е. Не мога ли това да ти дам, е? Не му удрежа главата. Не мога. Така, тук нещо друго. Това го прочетахме вече. Сега трябва да намерим билета. А, вижте ги кода, бе! Вижте ги тея, триъгълни кръгче. Провъгълен... Провъгълник... Ромб. Триъгълни кръгче, провъгълник ромб. Какво означава това? Това е... 3... Плюс 0, плюс 4, 7, минус 4, 3. Ха. А! Добре. Цъкнатите са сега. Три в средата, вижте какво става. Дружите ли ги? Три цъкнати, две тука цъкнати. И на другото е... Горе в ляво цъкнато и тези две трябва да са огасени. Добре. Много добър е! Значи използваме цъкнатите, а това трябва да е огасено. Метро Тикет Стейшън. Айде и към следващата спирка, която ще играем в следващия епизод. Нали така? Mind the gap. Mind the gap. Внимай да не паднеш. Два успешни чаптера минати. Кой си ти е? Хора, ако ви харесало видеото, стършете лайк бутона и много скоро ще има следващ епизод на Rusty Lake Underground Blossom. Утре най-вероятно ще има или Last Day on Earth, или Крадец Симулатор. Не знам. Ще видите в канала. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи.